Здравейте, вие сте с канала Smart Cookbook и днес ще си приготвим козунак с пълнозърнесто брашно за диабетици. Ще използвам 200 мл прясно мляко топло и слагам все пак една лъжичка захар, за да може да се активира маята. Това е една чайна лъжичка, което няма да бъде проблем. 3 лъжички брашно и едно цяло пакетче, стандартно от 7 грама. Ще използвам суха мая. Ако ползвате от живата мая на купчета, трябва да сложите половин купче, ще бъде напълно достатъчно. Разбърквам си сместа хубаво, за да може да се разтвори маята. Ако използвате от другата мая, абсолютно по същия начин се процедира. Разтваряте си я в млякото. Бъркаме хубаво и оставяме настрани. Около 10 минутки са необходими на маята, за да може да шупне и да получим един невероятен ефект. Ще използвам 3 яйца, на стайна температура са те. Винаги използваме в печива и десерти яйца на стайна температура, много по-добре се получава резултата. Отделям си от 3-те яйца един жълтък за намазване. Разбивам хубаво сместа и добавям една лъжичка ванилия и една лъжичка лимон. Ако използвате лимонова кора, трябва да сложите кората от един цял лимон, или ако използвате суха ванилия, поне 2 до 3 пакетчета ще са ви необходими. Разбърквам всичко добре и ще сложа течен подсладител за диабетици, който е доста по-сладък от захарта. Той си има собствена мерителна чашка, на която е отразено, че една мерителна чашка се равнява на 100 грама захар. Така че в козунаците обичайно се слага между 150 до 200 грама, затова си слагам 2 мерителни лъжички или 15 мл подсладител. Около 60 мл олио слагам, една малка чашка, и разбърквам всичко много хубаво, за да може да се смеси подсладителя, ванилията и аромата от лимонето. Виждате, след 10 минути маята е един чудесен пухкав крем. Добавям си го към сместа от яйца. И също ще разбъркам много хубаво, за да може всичко да стане една хубава хомогенна смес. Ако това бъркане с телта ви притеснява, няма никакъв проблем да си разбиете всичко с миксера, но аз лично предпочитам така, да не цапам миксер за няколко яйца. Преминаваме към брашното. Брашното, което използвам, е 200 грама пълнозърнесто пшенично брашно, това, което е тип 1850, и 300 грама типово брашно, тип 1150. Малко по-късно ще ви обясня малко повече за тези типове брашно. И имаме една смес, около 500 грама са необходими за тази рецепта брашно. Двойно пресято го правя, за да стане максимално пухкав и лек нашия козунак. Тази смес е изцяло всъщност от пълнозърнести брашна, просто са два различни вида. Колкото по-голяма е цифрата, т.е. типа брашно, толкова по-грубо е то и толкова по-високо съдържание на люспи от самите зърна има в него. Колкото е по-ниско съответно, толкова е по-нежно и финно брашното. Обичайно за козунаците се използва тип 400. За сладкиши за козунаци то е най-финно и най-нежно, съответно и най-бяло. А колкото е по-висока цифрата, 1000-1800, това значи, че брашното е по-едро, по-грубо, доста по-тъмно като цвят. Виждате, и при самото умесване се губи ефекта на жълтото хубаво козуначено тесто, става едно много по-тъмно. Но пък най-важното нещо тук всъщност е, че колкото е по-висока цифрата, толкова е по-богато на фибри тестото, съответно много по-здравословно.
Така че е хубаво да се избират такива брашна, затова сега искам да ви покажа как точно с такива брашна може да получим същия прекрасен ефект на хубав козунак на конци. Домашен, пълнозърнест, здравословен и също така без захар. Един козунак, който е подходящ за диабетици, защото това е болестта на нашия век от прекомерното ядене на захар или неправилно хранене. За съжаление, също така и от възрастта се получава тази болест. Виждате, имаме едно прекрасно тесто. Меко и нежно, точно като за козунаци. Ето тук сега при умесването си слагам още 20-30 грама брашно, т.е. в цялата рецепта съм използвала 530 грама смес от брашно пълнозърнесто и типово. Виждате, хубаво изтегнато. И сега моментът на месенето, който е много важен, и вкарването на още малко мазнина в тестото. Слънчогледово олио използвам като мазнина, може да сложите и друг вид подходящо за тесто, каквото използвате обичайно. Може и краве масло да сложите, но тук вече става много калорично, а идеята на моя козунак е да бъде нискокалоричен и здравословен. Месим и вкарваме олиото вътре. Когато месим отвън навътре, по този начин се получават така желаните конци. Мазнината се активира заедно с глутена в брашното и ще се получат тези прекрасни конци. Козунакът ще бъде максимално пухкав и нежен. Виждате, че колкото повече мазнина вкарваме в тестото и колкото повече го месим, то става все по-меко и по-меко. Идеята на козуначеното тесто е да бъде меко, лепкаво, но съответно да не лепи по ръцете или по плота. Виждате, че се получи хубаво козуначено тесто. Почти няма никаква разлика между тестото, което правя сега от пълнозърнесто брашно, с тестото, което се прави стандартно от бяло брашно. Става хубаво и еластично. Цялото това месене, вкарването на още около 30 мл олио в тестото, отнема 7-8 минутки и всъщност това е най-трудоемката част от направата на един козунак, но определено това си заслужава, защото, както знаете, по-хубаво от домашното няма. Слагаме си едно фолио и оставяме така, завито с кърпа, на топло 2 часа. Даже купата малко мъничка ми е дошла в случая. 2 часа е втасвало тестото, получило се е прекрасно и сме готови да преминем към оформянето на нашия козунак. Намаслявам си ръцете хубаво, за да не ми се лепи, и започваме. Ще си направя козунак в правоъгълна форма, много лесна плетка. Няма да се затрудните по никакъв начин, ако я изберете. А вече ако вие си знаете някакви по-сложни и по-интересни плетки, разбира се, направете си ги. Може да си го направите и кръгъл. Няма никакъв проблем в това. Формата е просто красотата на нашия козунак, а вкусът е нещо съвсем различно. Вкусът вече го имаме от самото тесто. Сега остава да си направим формата. Разделям на 3 и усуквам. Това усукване също спомага да се получат конците в козунака. С всяка ръка на различна посока, както виждате, едното надясно, едното наляво, и то се увива. Тестото е много еластично, както виждате, и дори започват да се развиват леко. Слагам си ги трите фитилчета, ще си ги наредя като буква Ж и ще ги оплета. Това е най-класическата
плетка за козунаци, така като звездичка. Все едно си ги слагаме и плетем като плитка за коса. Това е най-лесната плетка, която аз знам, която винаги правя. Подпъхваме крайчетата отдолу, за да не се развиват, за да може при печенето да се запази тази форма. Ето така и другата страна. Отново подпъхваме и сме готови. Малко по-дългичко ми стана от формичката, затова така леко ще си го събера. Ето това е нашия прекрасен пълнозърнест диабетичен козунак. Формата съм си я послала с хартия за печене. Слагам си го вътре. И сега момента или тайната на козунакът, който правя, е в стъпките от тук нататък. Не чакам второ втасване, а ще пека почти веднага. Към жълтъка добавям съвсем мъничко подсладителя и много мъничко водичка ще добавя, около една супена лъжица, да кажем. Разбърквам си хубаво всичко, за да стане една гладка като кашичка. Ще намажа козунака, ще си включа фурната на 50 градуса, ще го покрия с фолио и ще го оставя вътре с това домакинското фолио, найлоновото, и ще си го оставя вътре за около 15 минутки. И след това ще ви покажа какво се получава. Намазваме го с жълтъка. Вътре в самия козунак, ако желаете, може да си сложите някакви сушени плодове, стафиди, орехи, бадеми. Аз не слагам, защото стафидите имат високо захарно съдържание и като цяло не са подходящи за диабетици. Те са и доста калорични, а в случая, нали, искам да постигна един друг ефект. Намазвам си го и отгоре ще си поръся като украса малко овесени ядки, за да имаме все пак един ефектен козунак. Знаете, козунаците винаги се украсяват с нещо отгоре. Те са обреден празничен десерт, хляб, така че трябва все пак да си имаме някаква украса. Ето това е 15 минутки на 50 градуса включена фурна. Виждате, това се получава след 15 минути. Сега го слагам и увеличавам температурата на 170 градуса. И ето това е след още 45 минути. Много добре се е надигнал, добре е изпечен, отгоре не е прегорял. Ако видите, че по време на печенето отгоре се зачервява много, си сложете кухненска алуминиево фолио или малко хартия за печене, за да се изпече хубаво и да не прегори. Може да си го проверите с клечка дали е добре изпечен, но смятам, че 45 минутки са идеални. Все пак вътре трябва да остане хубав, сочен. Охлаждаме си го леко върху решетка, виждате колко е мек. И сега моментът, в който ще го разчупим. Ами това е пълнозърнест, диетичен, нискокалоричен и диабетичен козунак на конци. Домашен и прекрасен козунак. Сладостта му е много добра. Вече ако вие харесвате да бъде много-много по-сладко, си сложете още подсладител, стевия или какъвто заместител на захар по принцип използвате. С всичко ще се получи един чудесен резултат. Ако ви харесва видеото, коментирайте, дайте един палец нагоре и се абонирайте за моя канал, за да виждате още интересни рецепти, един модерен прочит на класиките. Това е от мен. Весели празници!